Здравейте, приятели! Днес сме се събрали с тази госпожица да снимаме. Ще разкажем нейната история, понеже има какво да чуем и да научим. И така, подготвил съм няколко въпросчета, за да ме е по-лесно да я опитам. Дани, здравей, как си? Супер, благодаря. Супер, наспинка ли се? Да. Пиеме кафенце, понеже не сме се събудили още. Добре, Дани, да започнем с първия въпрос. Първо искам да се представиш на хората. Здравейте, аз съм Дарина, на 22 години почти и съм студент в Техническия университет. Това, което мога да кажа. Това ли? Да. Добре, кога за първи път осъзна, че искаш да промениш живота си, да влезеш в залата, да подобриш както здравето, така и външния ти вид? Когато бях на 14 години, това беше, така поне си спомням, един от първите моменти, в които осъзнах, че имам нужда и желая промяна. И така бавно започнах да предприемам някакви стъпки спрямо това. На 14 години, значи. Добре, какво те мотивира да предприемеш тази стъпка? Толкова трудна стъпка за повечето хора, понеже винаги първия път е най-труден да стъпиш в залата. Много хора се притесняват, дори вчера имах нова клиентка, идва тя, горкичката трепери. Така спокойно, не се притеснявай, не е толкова страшно, колкото изглежда. Абсолютно. Това, което ме мотивира, беше това, че наистина повече не може да продължавам така да живея ден за ден и просто имах нужда от някаква цел. Общо се. Знаех, че това, което искам да направя за себе си, ще бъде трудно, ще има нужда от време, но просто трябва да започнеш. Това е от някъде. Просто трябва да си го наумиш и да кажеш няма връщане назад. Иначе тръгнеш да мислиш много, никога няма да я свършиш. Добре, а с какви трудности се сблъскаше? Както физически, психически, социални? Като за начало беше ме изключително страх да вляза в залата. По някакви мои си причини, общо взето, като главно ме беше страх, че ще вляза и всички ще ме гледат и аз съм центъра на вниманието, разбира се. И е много страшно. Обаче всъщност не е така, а пък другото, с което се сблъсквам все още, е това, че ми става лошо. Още като първото Дари буквално направи 3 упражнения и каза лева повече. Лошо е. Беше голям проблем първата тренировка, но отново както си бяхме говорили, просто слушам тялото си и опитвам да разбера точно къде е проблема и какво опитва тялото да ми каже чрез тези неща. Чрез това, че ми става лошо, защо се получава така. И така, просто работя с себе си. И какво научи за тялото ти, защо ти става лошо? Значи така. Освен от тренировката. Има моменти, в които, примерно, или не съм се хранила, или пък съм яла повече, колкото е било необходимо преди тренировката, непосредствената линия, или пък не съм пила вода, не съм се наспала и така нататък. И тези неща бавно започвам да ги изчиствам и мисля, че в момента резултатът е доста... на лице. Да, на лице. Да, супер. Имала ли си предишни опити с отслабването във времето? Да си започва и после да се спирала, поради каква причина? Да. Може ли да разкажеш? Така, това беше всъщност когато бях на 14. Точно в този период, в който исках да се променя, да направя нещо по въпроса, тогава бях взела хранителен тренировъчен режим, от който обаче... Да, който обаче не беше лесен за поддържане, просто за цял живот, защото това е целта и това е поне лично моя цел. Да, най-вероятно е бил доста ограничен, с доста малко продукти, обикновено пиле, ориз, броколи, стандартните неща. Реално тези хранителни режими не работят, понеже колко време може да се храниш така. И най-малкото, за едно 14 годишно момиче в училище, в гимназия и така нататък, като си живял по тотално различен начин, на 180 градуса се обръщат нещата, просто е много сложно. И не беше нещо, което мога да поддържам. И тренировките пък нямах треньор тогава и беше много зле. После на бара. Да, имаше резултат някакъв, но мисля за времето, в което тогава тренирах, може би беше към 3 месеца пак самостоятелно, сега резултатите са коренно различни. Да. Така че... Кажи на хората от колко време тренираш, какво си постигнала?
Ами за сега тренирам от 3 месеца Да. и половина. Само да кажа, нали, нейната промяна все още продължава, не е Да. напълно завършена. Сега стартираме. Да, сега стартираме, за 3 месеца и половина е свалила 15 кг и реално килограмите не са ли единствената мерна единица, понеже най-важно е как се чувстваш, да си по-пълноценен в ежедневието ти. Нали, процесът трябва да стане постепенно, понеже ние можем да свалим и повече килограми, но това ще се отрази на ежедневието на Дари. И реално когато тренираш, ще малко по-трудно сваляш килограми, понеже тялото задържа вода и така. Добре, какъв съвет би дала на хората, които те първа започват и ги е страх да влязат в фитнес залите и си мислят, че тук тренират само батки и хора, които тренират от доста време? Моят съвет наистина е просто да започнете, защото няма правилен ден, няма утре. Утре винаги идва и пак си казваш утре. Така става един омагиосен кръг, който никога не започваш всъщност. Не е толкова страшно, колкото изглежда, колкото си мислите, че е. Просто започнете. Това е моят съвет. Да, абсолютно. Ако имате някакви притеснения, най-хубавото нещо, което можете да направите е да си наемете треньор, нали, да ви въведе добре. Като стана дума, как реши да започнеш работа с мене? Търси си пълно за детско парти. Това е. Така. Значи, отворих вебсайта на залата, която ме интересуваше и там имаше снимки на треньорите. Направихме една реклама, намираме се в Next Level Княжево, една от най-хубавите зали на Next Level лично според мен и с най-хубавата клетка, определено. И имаше снимки на треньорите, като и от тях изглеждаше най-страшно. Най-страшно. Обаче нещо ме привлече, честно казано. Наистина не знам какво е, просто беше нещо. И това е наистина едно от най-добрите решения в живота ми и как да са ми се случили нещата. Дали това е съдба според мен? Между наистина. Точно в правилния момент се... Да, според теб колко е важна подкрепата от треньор за постигането на целите, където ти сама каза, че преди си била сама и нали, имаш някакъв предишен опит сама, сега когато си с треньор, каква е разликата? Учително голяма. Най-малкото е подкрепата и мотивацията, която получавам специално от теб, защото имало е много случаи, в които аз си мисля, например, че не мога да вдигна някаква тежест, някакви определени килограми или пък не мога да изпълня упражнение или не мога да направя още едно повторение и така нататък, докато вярваш някъде. И просто ме буташ. И това е супер много ми помага. И за мен това е много важно. Да. Също искам да споделя, че много е важна общността, в която се намираме, понеже ние тук реално се намираме в една общност с хора, които искат да подобряват себе си, навиците си и начина си на живот. И това е много важно, нали, да имаш кой да споделиш малко личен опит, да те мотивира не само нали, треньора, но и хората, с които си заобграден в залата. Реално ти сама можеш да споделиш. Да, значи, винаги първо мога да кажа, че е супер забавно. Наистина, ако съм имала малко по-шантов ден, идвам в залата и винаги ми се обрага на страни. Винаги. Това също много ме мотивира. Но като цяло за общността, готиното е, че отново аз казвам, ме беше изключително страх в началото да тренирам, да дойда изобщо в залата да стъпя, защото ме беше страх от хората, а всъщност първо, че не абсолютно никого, колкото и разочароващо да звучи. На никого не му пука за другите, общо взето. Да, всеки си живее в неговия свят и много хора си мислят сега, особено ако има малко по-наднормено тегло, ще дойда в залата, всички ще ме гледат, всички изглеждат добре, а дори напротив има хора на по 70 години, имам клиенти на 74 години, които се тренират и общо взето е много готино, така че няма какво да се притеснявате, ако те първа започвате. Винаги си правиш нови запознанства, приятелства и това е много. Да. Това е една доста неизменна част от процеса. Да не се чувстваш сам, това е най-важното, да не се чувстваш сам по пътя, по който си поел, понеже ако си сам е доста трудно и куражаващо. Добре, какви са ти целите? По принцип имам ясно изградена цел в главата. Сега, още не искам да отделям точно, защото не знам какво ще се случи по принцип.
Няма значение, ти си манифестираш и си имаш някакви цели за тебе, така че е хубаво да ги споделиш и да ги гоним. Така, като цяло искам наистина да това ми бъде начин на живот. Това ми е най-голямата цел по принцип. И то става все по-лесно и все по-лесно с всеки изминал ден, абсолютно да. Не иначе да редуцираме все още мазнините, да отворим тялото, това е като цяло за фитнеса. Добре, какви други позитиви ти е допринесъл фитнесът като цяло в живота, в начина ти на живота, в начинът на живота? Няма да се. Значи най-малкото е енергията. Наистина е на макс. Въпреки че в момента не се спи, това е отделен въпрос. Но енергията и наистина това за мен, което беше много важно, беше да се доверявам повече на себе си и да слушам повече себе си. Чрез залата и тренировките имам тази възможност да слушам тялото. Наистина да се чувам. Чакай да се чувам дете. Всичко провалят тези хора, Има пространство, ще снимаме. Човек не може да снима едно интервю. Това да се доверявам на себе си, както казах, просто имам предвид, защото аз имах огромен проблем с това да огаждам на хората. Да. Огромен проблем. И в момента първо, че приоритет ми е себе си. И примерно, знам, че в този ден си на тренировка и аз идвам, не ме интересува. Може да нямам енергия или нещо от целта, въобще не ми се тренира, обаче пак казвам си, спазвам си обещанието и по този начин имам повече увереност в самата себе си, доверявам се на това, че каквото си кажа, ще го изпълня. Да, реално това е едно от най-важните качества човек, когато си каже сега ще отида да тренирам, сега ще работя, сега ще уча да го направя, а не да изневерява на себе си, понеже да изневериш на себе си, си с околните. Добре, вчера ми сподели едно много интересно нещо, че каза, че когато си започнал да тренираш с времето си гледа повече женската енергия. Да, можеш ли да ми споделиш и да споделиш на аудиторията ми? Значи, колкото може би странно да звучи до някаква степен, защото в крайна сметка идвам и вдигам примерно 30 кг, 40 кг на румънска тяга. Нали, смисъл не ми звучи най-женственото нещо. Обаче, значи, когато стъпих в залата, още в началото, тогава пак бях малко повече в този период от живота си, в който просто беше режим на оцеляване. И наистина беше ден за ден и просто исках нещо да мине, да дойде утрешния, той да мине и така накрая. Да, водиш един посредствен начин на живота общо взето. Супер безцелно като цяло. Да. И бях много стресирана също заради университета. Бях се притеснила заради фитнеса, дали ще се получат нещата като цяло. И някак се бях повече точно в мъжката си енергия. И ми се налагаше да правя сама нещата, да взимам решение сама, да си казвам какво да правя и така нататък сама. Което аз лично имах нужда да променя за самата себе си. Дойдох в залата, започнах да тренирам с този господин и бавно ми се тази женска енергия започна да живеем повече в нея, което, както казах, за мен е изключително важно и то е защото аз идвам на тренировка, това същество ми прави всичките уреди ми ги нагласява, слага килограмите, аз въобще не трябва нито да гадая колко килограма да си сложа, нито последователността на упражненията, нито какво да правя и така нататък. Просто идвам и върша работа. И за мен това беше ключово, честно казвам. Да. За което и благодаря. Моля. Тук е тотална... Не, мен ми беше странно, нали, вчера, когато ми го сподели, понеже не съм очаквал, нали, такива позитиви да има от това, но в крайна сметка мислиш, че ти допринася и в социалния живот, извън фитнеса това, да стана малко по-женствена, нали, много жени реално си мислят, когато стъпят за първи път в залата и са гледали, нали, други жени, сега не искам да ставам, нали, много корава, ще стана като мъж, да, не искам да съм мускулиста, а реално това би станало доста трудно. Реално да. Определено го усещам и в живота, в истинския живот, вън залата и това много ми харесва. Да. Много е, както казвам, още работя на това, но ти самия наистина много ми помага, без да го осъзнаваш. Да. Което е. Радвам се за което. Добре, какво би казала на себе си преди да започнеш тази промяна? Че не е толкова страшно. Това е големия съвет, който бих си дала, защото наистина в началото си мислих, че е изключително страшно, изключително сложно, даже бях преди няколко месеца бях започнала опит
Първо с режим и тренировки, гави се супер много, не се получиха нещата. Съответно, защото просто ако може би не го осъзнаваш, не го исках достатъчно силно, предполагам също. И сега, наистина това бих си казала, просто че не е толкова страшно, нито пък е толкова трудно. Това е най-важно. Да, важно е да си постоянен. Най-вече. Добре, искаш ли да споделиш нещо от себе си? Да мотивираш нашата аудитория? Честно казано, наистина друго, освен това, което вече казах, просто да започнете и да не се страхувате, не знам. Да, не е това е толкова страшно. най-важното, според мен. Да, в смисъл, важното е много да си намериш също твой режим, както и треньор, за мен лично е важно. Не само за тези, за повечето хора е важно. Реално, според мен. Друго е, дори треньорите имаме нужда от реално друг треньор или ментор, който винаги нали, да те нахъсва. Никога не може да дадеш наистина 100% от себе си, ако няма друг човек, който да те мотивира и да се отчиташ пред него, което е много важно като треньор. Ами супер! Добре се получи. Надявам се. Да, надявам се да си вземете нещо от споделения опит на Дари, понеже според мен е доста ценен и да се престрашите да започнете да тренирате за тези от вас, които не са започнали и да се наемете реално най-готиния треньор. Да. Това не е платена реклама. И така, Дари, какво се казва? Абонирайте се, коментари, лайкове и така. Споделяйте. Да. И гледайте. Дори да не гледате, просто пускайте. Да. Да. Благодарим ви. Чао! Чао!